И здравейте хора, аз съм BG Master BG и сега ще играем Dragon Ninjas. Това е една игра. Честно да ви кажа, аз не знам за какво се разказва точно, защото не съм я и пробвал. Просто видях, хареса ми и реших да ви я покажа. И ще се върнем след като играта зареди. Така, върнахме се отново. Почва играта. Само кратко стори. Ще го изчакам или да го скипна. Soki was able to build a prosperous empire for his two sons, Satoru and Wataru. After Soki's death, both brothers carried on his legacy, but in the shadows, Jamma forged his revenge. He sent his beautiful daughter Rei to corrupt Wataru's soul and make the brothers become mortal enemies. The Great War began. Wow. Jamma used Wataru to overtake the empire. Cornered in the southern lands, Satoru must rearm his armies and find a new hero who can help him. Вау. Каква е историка? Се зарежда. Магическа котка. Епик. Вау. Айде. Да, разбрахме магическа котка. Ето там горе зарежда. Ох, как забива. Ето ме, това съм аз. Краката ми, по-точно. Нещо не ме показват отгоре. Странно. Явно сигурно имам по-красиви крака, отколкото лице. Ето ме. Уау! Аз съм червено лице. Косата ми ще е червена. Да видим. Не. Вау, какви цветове мога да се... Вау, какви цветове мога да се сложа. И след косата ми да е такава. Така супер, само име да се сложим. Ще съм... ще го спра за малко и ще се върна след секунда. И така върна след кратка пауза. Просто имахме технически проблем, така да се каже. И да продължаваме. Ох. Какъв лак. О, божичко. Добре. Това съм аз. Готин съм. Направихме си героя. What? Уау. Ние сме сини. Вау. Паяци. Ох, как ще ги бием? Ай! Добре. Ще стоя.
Ще нападаме и това. О, уби го. Защо всички нападат моят? Къдняри. И аз ти го върна. Протеят. Все пак ще ми го нападна той. Да, защо? За бога. Добре, аз ще нападна след това. О, то 86 демидж. Вау. Победа! Уин. Добре. Само не разбирам защо сме сини. Както и да е, паяк. Това по-бързо се маха. Че аз паяци... Не. Читам друго. Но не паяци. Спайдер. О, защо трябва да зарежда толкова дълго? О, добре. Това е сигурно нашето островче. Окей. Да. Оки-доки. Ще кача и още един клип на друга игра. Poison Boar. Вау. Poison Gligan. Вау. Gligan. Цяла игричката не е много лоша. Но не е и перфектна. Аз бих предпочел други игри. Аз не играя такъв вид игри, просто исках да я покажа. И ще направим още една битка и ще приключим. Битка. Включи се. Абракадабра. Това. Файт. Кицуне. Това ми прилича на някакъв египетски бог. Рер. Уау, сериозно? Само срещу този? Yes! Ние сме първи. Добре, сега ще изчакам да се оправи. Добре, пак обяснения. Това обяснение много. Точно. 57 демидж. Не е зле. Сега ще ме нападна и този. What? Него ли? Аз само ще те нападам. Аз не мога ли с това, значи ще се това. О, този има повече демидж. Тези има повече демидж от това самия. Бом. Ого. Победа. Уин.
Аз очаквах да е толкова кратка. Ще играем още една. Може би. Yes, yes. Yes. Победа. Вектор. Така. Ме кефи как всички ми се радват като победя. Орис. И там каквото е. Сега ще се бием с тук. Арчери. Файт. Давайте ми идеи за някакви игри на телефон, които искате да играем. Или да покажа. И така, сега чакаме. Това е Хуача. Мисля, че така се произвежда. Да. Арчери. Два арчера. Файт. Ужас. Моля те, ние сме първи. Yes! Всеки знае с кого ще нападам. Първо ще нападна ето арчер. 83 демидж. Вау. Сериозно? Сега с тоя ще нападна тоя. 70 демидж. Добре. That's pretty good. Това пак, защото има много демидж. What the? Какво? One-shotнах го! Не one-shotнах го, ама... Как го убих? Аз ли съм? Окей. Този. На това му убих 60 демидж. Гарбст. Поне още един удар. С това. Искам се това моя. Готово! Win! Win! Oh yeah! Win! Печеля. Арчер. Печелих арчер. Имам арчер. Yeah. Имам арчер. Victory. И ще се видим до скоро и ще се видим в следващия клип. Чао.